За теб след напускането ти на Локомотив на Лаута и вкара и гол. Как се почувства след попадението и заобщо как видя двобоя? Ами двоостър матч. Мисля, че Локомотив така са доста боеспособен отбор. Имат добри изпълнители. Лицето на Димо, на Весо. Така и Пара е добър играч. Ралица ми харесва. Мисля, че са стойностен отбор. Трябваше да положи максимум усилия. Първото време беше лош. Като време, като нали, играхме доста на студено, сега изведнъж беше доста топло и терена беше доста лош, твърди скачеше топката. Но второто така се мобилизирахме и успяхме да вкараме два гол, които така да вземем три точки, които за нас са много важни, защото нали, ние се борим с Ботев да сме така на четвърто място и за нас бяха много важни тези три точки. Не се зарадва след гол. Нормално прекарал съм доста време на Лута, така че бил съм шампион, 150 гола за толкова купим, така че нормално хората ме уважават и аз ги уважавам. Как ще коментираш тези информации преди матча, че не искаш да играеш срещу BFC отбор, в крайна сметка излезе титуляр дори и вкара? Не знам откъде е излезнал, аз съм всеки матч разположение на треньора и когато реши да ме пуска, аз няма как да кажа искам да играя и не искам да играя, това са някакви спекулации просто. Мерси.